Здравейте! Казвам се Цецо и съм от Разград. И съм безработен. Напразнувахте ли се най-после, бе, да и уровите нещастни, да и... Празник на той, празник на оной. Нямат край, бе, да и празниците им, да и... Къв празник е Трифон Зарезан? Отидеш на лозито с приятели, изпият ти виното, нарежеш астмата, после се отрежиш сам и на другия ден нищо не помниш, а пък бурито, мазето празно. Да бурито, да... Ами баба Марта, закачат си по едни обесени човечета на блузите, цял месец се разходят с тях уровите им нещастни и после как няма да има насилие в училището? Децата от кого да видят, бе? Да баба ти Марта. Доде Велик ден, мачка и козунаци. Не ми ли стига, че 20 години всяка вечер мачкаме една бухнала кифла, те кифлата да й дават сумати пари за яйца, варят ги, боядисват ги и после ги чупят да яйцата да й. Ами Гергьовден, изколят агнетата уровите им нещастни, а после децата по телевизията плачат и питат къде е млякото, да и млякото да й. Дойде Николден, айде и всички почват да колят риби. Ко ти е направило рибето, че го колеш, бе, да й уровите, да й. Океаните без риби останаха, празни седят. Само един гьол с водораса и тук там е някой рапан. Ами Коледа, песни, камбани, дандания, дет погледнеш, лампи светят. А после тока скъп. Как няма да е скъп, бе, рей? Тока, рей. Чилхите режат, без гори останахме, бе, рей. Уровите нещастни, рей. Катеричките няма къде да се играе, бе. Калачите и те горките няма къде да чукат. Вече, рей, калачите, рей. Дядо Коледа имал подаръци. Има той 3 декара задник има да и катила, рей. Ако не взимахме заплати, щяха да видят децата дядо Коледа друг път. Да и дядо ти Коледа, да и... Колят прасета, кокошки и дещо има животни под ножа. Що? Заколи тъщата, бе! Да! Хем повече от прасето, хем и коткодяка като за цял курлик. И мирише повече от прасето от курлика взете заедно. Знаеш ли каква пача ще стане дей от нея, бе, дей? Тъщата, дей. И до днес усетиш, айде, нова година. Правят разни манджи, мурафети, на думката се сърми и после качат по 2 часа овецето. Дей, уродите ви нещастни. Трябва да се премахнат тия празници. Трябва да се забранят всичките там рождени дни, именни дни, сватби. И погребенията трябва да се забранят. Те погребенията, ще стискат, бе. Ще живеят, бе. Уровите им нещастни да и за къде бързат. Това е от мен. Айде, със здраве. Дай здравето да и...